Заминавам. Как така заминаваш? Прибирам се обратно. Достатъчно до гуша ми дойде. Не мога повече да остана. Иначе ще полудея. Не може да заминеш. И защо да не може? Има ли причина, която да ме спре? Една причина. Причина ли искаш? Не можеш да имаш някого и се влюбваш в него.